Скъпи пациенти, като ортодонт с дългогодишна практика, с различни методи на лечение, искам да ви представя най-добрата в света система с прозрачния лайнер Invisalign. През последните години Invisalign инвестира в нови клинични проучвания и разработки, които създадоха материала SmartTrack, който позволи изработката на изключително еластични и с перфектна адаптация лайнери. Това подобри значително контрола върху движение на зъбите и даде възможност със системата да се лекуват сложни деформации, като дълбока, отворена, кръстосана захапка, сериозно струпване на зъбите и липса на място. Новият тип лайнери позволява лечение на подрастващи пациенти, дори и с зъби в пробив. Това прави системата една добра алтернатива на лечението с брекети. Предимство е и възможността за проследяване с технологията CleanCheck. Пациентите имат възможност да видят своето лечение от началото до края и да визуализират крайния резултат. Лечението е персонализирано за всеки пациент и може точно да се предвиди неговата продължителност. Изключително удобни, почти невидими, а лайнерите дават възможност за поддържане на добра устна хигиена по време на лечението и са изключително подходящи за пациенти с компрометиран пародонт. Други предимства са, че са снемаеми, че няма болка по време на лечението и то е доста по-кратко в сравнение с лечението с брекети. Всичко това прави системата Invisalign едно по-добро решение и един отличен избор за вас, нашите пациенти.